Проверьте их, Лора. Кей Гейм Шоу. И песня да си каза ми, като всеки път, като почвам клипче, което го говоря. И днес ще играем на Маркус Пунтес. И гласам е много наебан. Та така. Това не става с гласа. Така. Днес ще играем малко с Пинтерес, макар че не е много вълнуваща игра, до разпускаща ме. И се чудя с какъв камион да съм. Да принесе малко древца. Бях стигнал до тука. Но проблемът е, че не знам как да кача. От тука ли трябва да кача? Какво трябва да правя? Въобще си няма никакво понятие. Извън тука ми спамва дърва. Аз как да ги взема? Не е най-любопитно, така да го кажа. Защото като отида на лъмбарите, няма как да ми даде, защото това е приставка за дървета, за поне така би го показва тъпата игра. Да, Medium. You need to install a Medium Black Card. Добре, аз съм инсталирал подява. Но това не е за дърва. Добре, с този камион мога да си спамна тук дърва. Това не е проблем. И ще пробвам да си ходя с него, защото явно добита камион няма свища работа. Опитах се и с онзи грамадния. Първи път стана, но втори път не, въобще не разбрах какво се получи. Издразних се и тренах с зилчето. Нали зил беше? Да, едно от кафе не е. Пише B130. Въобще си няма понятие какво е това. Зил трябва. Или гаска. Едно от кафе не е. Така, ако закъсвам някъде, ще трябва да си викам с някой камион така по-масивен, който не мога да закъса лесно, защото той е едно само диференциал, е задно правил. Така, тук ще по-хубаво, но там... Не надо ли ще изкача с този камион? Тук ще е по-лесен вариант. Ще минем до тук, ще качам сам и ще... И закарам при... Трябва ми още две да закарам. Един път, ако успея с този, ще проноса един. Holy Jesus. Още не съм излезнал и към една тарана да закъсва някъде. Извинявам се, ако не се чувам на микрофона. Хубаво, просто вече тук не знам кой микрофон да ползвам. Е микрофон на камерата, тук най-къси микрофон, който прилича на дилдо и микрофон от слушалките, който едва се чува, така че съмняваме и дилдото да работи като хората. През камъците, безпределно. Ако беше хърът в истинския живот, сега се чуди как пъти окачваме. Така. Ще можем ли през лукото е минути страни? Тук малко по-в средата да мина, защото виждам, че участъка се влушава и по-много. Продължавам и ще снимам сега малко време, защото паметта на хардиска ми е много малко и снимам с Робса, нали знаете, в Робса взима място колкото за 5 коли. Сега в момента се справяме отлично. Не, че ако изключи диференциала, буквално съм закъсал още на локата. What? In the fuck? Току-що май закъсах неверно с диференциал включен. Назад дали ще мога? Не, и назад не става. Май се обрушава.
Yok, sus, sus. Ya. Biz mutfağımızı. Tamam, çürü. Biz mutfağımızı mı istedik? Yok, sus. Уважаеми, тук. Че толкова сме служили, бе, някакви дърва, и към търпото на това яхта. Ще минем от тук, защото мисля, че ще е по-лесен вариант. Мисля, че има към... Не, не, няма да е по-лесен вариант. Май ще се навултам. Да, миналия път се опитах и минах много лесно. Сега се набутах като пълен и го фрем в тъпите камъни. Хайде! Айде! Буквално съм без задници. Упси. Ева, трябва да си извиня само задницата, бе. Супер. Следващо сме добре. Не си скачаме кълата. Ей, дай. Мисля, че преди половин година снимахме тази игра. Мисля да почне епизоди, но... Тогава... Не, не, шит! Фак! Шит! Епа да ти... Еба майката скапана. Супер! Това не е едно дърво. Са къде си тук дърво добити? Ще ми интересува как ще ги взема. Сега съм се обръщал. Ще ми бъде много интересно. Мога ли някак си ги взема? Нито повижда си на тримо. Пилмек. Още е вечето. Не, така не става. Ще ми приноси едно дърво, не знам. Май, няма да става така. Вот. Тук какво е? Тук е. Чекай, що съм тръгнал сам, бе, брат? Без чу, що съм закъсал. Вкус. Ще използвам те, това е баси. Искам да пробвам нещо. Ако е това, което си мисля, ако не, ще го ръсна и ще бъде да взема с него ударване. Защото е по-лесно със сигурност. Защото вижте откакто съм се заврал, излизам от проблеми. Ай, кайна се обърна на най-първата... Бааа!
Това ми изглежда като от Втората световна война, извадено, но върви като за 2016 година. Сега ми даде през като безпроблеми, защото все пак сме по смисла. Сейчас мисля, че завих, а там не съм завил, аз съм продължил напред. Много ми интересно, защо не стоим да ме внимание, като ме загледам. Не съм се перил на преда, като ме фон. Тика, аз тук не вече мога да я карам. Ти си без скорости. Ето съм много дука, като съм закъсал с камера. Ще ми бъде малко по-натам да се завра и естествено, ако не се обърне с този камион, what the fuck, бе. Добре, че тук сметне се обръща на скамерите. Имаме нещо на остава. Не. Окей, тогава правим следния ход. Ние на гаража, бе. Така, пусваме с това вниз. Битка ни се настроява. Където е атачмент. Стрелирам от едното коло. Бум обслужда. Знам защо, но на кефа тук нямаме купила са някакви едно страна. Изкарам така. Имам достатъчно горина за стигнаме там. Иначе една лесния вариант да взема това огромно там туловище и с него ще си прекарам най-голямото. Ако ми отидете камион, ако не е те закъсат да съм на фиксвам, ако не е възможност. Пускам малко луна. И си скачвам да спадам. Тук на моста първоначално като си спълнах, като и човека падна долу, защото много гадно завива. Ето като долу се изтръпих, даже много видите следи. Бех си взял с много голямо полуще там и да мога издърпам. И в крайна сметка се получи. Аз мисля, че няма много да се забравя, а ако се забравя на първа път, но после излизането ми беше... Продължаваме на бурно. Тук се бях това да се набърх на камък. Пак да бърхам. Тук се опитай да слизам вътре като с голямото нещо. Един път за малко да падна от тук, защото не мога да взема за гледа и трябваше да дам назад да направим. Взех кула. После на този завой така влезе долу в дърветата също. Тогава пак трябваше да дам назад, защото няма с кого го издърпа, но то без проблеми се катери. До сега не съм закъсал с него. А и няма как да се обърна, защото е отиш. Няма къде даже да се обърна, трябва да се завърна някъде на някоя дере. Обаче тя към много да се обръща. Тук да се вече, че съм завивал с него. Продължаваме нагоре. Кефи, че ми нямам по камерата. Така напомня и на българските пътища. Особено на моите улица, където пълна скална дупки.
мисля, че като стигна до там ще стане нещо. И така, да информирам, че игра пиратска версия на игра в Steam. Ще ми се да мога, но нямам пари след купа, което е Sublife. Даже наскоро мисля, че имаше една промоция и изпуснах като на фанал. Играта е много готина, може по-готин ще е с мултиплеер, с играчи с игра. Защото така сам полумина времето, но обаче идва един такъв момент, където не мръзва и искаш с нека да се отблъскаш от тук с канала и да повиждам да помагаш, докато това е да хората. Да, това е фон. Съм правил много леки глупости. Съм вече игра от 1-2 дена, като се свалих. Мога да мери пак за мума, да рекомерам на мума патенка и на мума кръл. Give me this chance to play this game. Да. English Master A-class. Не останах, нищо си намирал по жената. Как почти сме там. Ще взема един чист дърво и ще си ходим и се западим печката. Щото умирам от студ. Така ще ви питам, има ли смисъл да правя още такива клипа като този? Защото миналият път си спомням, че доста хора ме гледаха на този клип с камиони. Аз пък с камиони, с спинтерс. Но обаче просто ми беше на кеф да цъкам играта. Мисля да правя епизоди, но се отказах. Но ми лагаше и по това да не. Мех доста чест. Доста ми крачваше в компютъра и снимам по-дълго клипче. Ми дава черна фана и компютъра решава с лесна и да каже опа, клипчетото е неговото, клипчетото се прерва. Клипчетото ти не зарежда, Sony Vegas съм искат и не зареди, защото еди по следващо си. Аз съм гледам това клипче, което достигне до интернета и да ми види много на научната пътпран. Ако си тъпа пешачката, сигурно ще потъна и няма много да се извадя. Погледайте за каква кал става. Става дума. Това е как се върнем от тук после. Окей, почти сме там. Тереденичко да работи. Кажете колко скучно първият път, като играш така игра. Даже ми се да спива. Ще мога само шорът. Значи тази сега на подобно. Добре, задицата буквално ми е крепна като нещо пръвно. Се надявам, че поне този няма да го обърна. Като това вече ще бъде фатално. Ще бъде пак отдолу, но този път ще гледам това. Не да си продължил напред да се чудам нека си се забил думата. И да, от всички мапа, това не много ми хареса в Splinter's. Че ли има от всичко. Опа.
почки, някаква тихо да дай се се, вода и малко път, повечето вода малко път. Имаше един малко като бука, просто тръгнеш през една река. Ако мила, от другата страна трябва да вземеш, за да... От другата страна трябва да вземеш ръката и прекараш пак през водата. Аз така се опитах вътре бата, къде ми се обръща водата, човек. Аз къде ти сега имам? Ти си като най-дърво до бъдеща, а ти е по-вътре, ако не дете. Трябваше да си спавам на това голямото нещо. И с него да дам, но то не е кеф. Но лесно си. То не чист, това не е лесно. Просто буквално са в момента си имаме такава зигзаг. Ето и тук го взех, мисля, малко. Мисля, че да, там вътре имаше. Ето тук беше този камион, беше закъсал и едва в стил камиона да го правим. Та сега си го ползвам него, защото не е привличен. Иначе и зила, когато е обаче на такива тарени, просто е умрел. Трябва да винаги да идвам на група и най-лесно в случай да го рестартирам и спам. Защото в случай да спам, да не съм вече. Този ако му случи с аудио драйва, нищо няма за късно. Ще се движа бавно. Мисля, докато стигна на вода на гърлище, там вече ще стане маза. Там почти със всеки камин съм запълнен. Аз за да се опитвам да минавам по-встрани, да избягвам така кълпа. Защото има места, които много забавя и затъва. Той сега го ще видите направо е на заряд. От тук почваме заряд. Затова минаваме от тук по-вдясно. Тъй че ако закъсаме с дърпане на това дърво, да му се продължи от отстрани и защото тази калка е по-вдясно. И с този към не закъсам. Но понеже мапа не се резка, и в последствие на времето, да, така да го кажа. И тук почва се образува такива неща и ми хареса и накрая ми ще трябва да искам моб. Вот, тук вече се затръгня към мене, но съм я да не се отбърна в кота. Сега ще продължим с тръгна как кайма, защото дори най-малката грешка да направя, ако се напълниш, ще се обърна. И после трябва да фун 2 часа. Точно лесна си час. Искам да се засилим. Сега идем с кришто. Това не искам се случи, защото за малко се обърна. Значи тук само дори ще трябва. Надявам се ми стане време да го заснема до края, защото имам само 60 гигабайта, аз съм бомбо място. А не знам колко време мога да стигна. Не е много, от 20-30 минути. Няма място хора, да сте им бил екип. Ще да го пробвам с OBS, много ми цепи. Като цяло ми дръпва много повече фреймовете, отколкото ми в Apps.
Тя има настройки, обаче колелето става отвратително. А в Рапс за сега го правим най-добре. Ако му ми препоръчате някакво програмка да записвам с хубаво колелето на друг във фреймове, като ми пичи ли си. Само това ми липса да взема с търпуна тук на долу и направо се е дълна. Ще стигнем едно, докато се стигне времето. Това ще бъде. Това ще бъде. Готвим се да взема. Не знам, тук е тоя мап на МКФ и ти завой много ме радват с километри и едно. Понеже това е кратната версия на играта, няма много, в смисъл не е много, това просто да не минава първа версия, не знам дали има много мапове. Тук са около 4-5 мапа до това. Има кефан пъти и всичко. Да, докато стигна точно те се стъмнат. Да си пуснат това върху. Колкото да не е за нищо. Ще е яко да го направя това с пърса на въобще. Има ли снежен мод? Аз по снежен мод. Снежен мод. Всичко остане на сняг. И не заправил бълмечка с камила. Не знам, що съм блокирал спалано. Ще сме на финал. Ну, как я это залез? То есть залез, но я... Ей, да, не свести нафиг. Керпи. Все, хуй, он луд. Ну, это фак. Там шли 2 часа, 5-7. Тоби... така... дистанция 2-4 км, тайм се резкил, 5 път съм се резкил, окей. След по трепиш... не е по трепиш... а... objective complete... не си по трепиш... чекай да не ги слепим... аз дори не съм отключил целия мап. Аз буквално само тук съм да... не съм да... най-далече до тук. Тук не знам какво. Трябва някакъв път да го експлорна. Та така хора, мисля, че това ще е за клипа. Аз се е харесал, но кажете да бъде правил шок от този слаб клип. Ако не ви е харесало, по-скоро. Ще продължа да снимам. Не се знае дали ще е на тази игра или ще е на друга. Да, мога и на друга игра да снимам. Да имаме първо кога, че такова правя. С удоволствие ще го направя. И надявам се, бе харесал клипа.
Nossa, a bonita está desacanónia. Já sei desta partícula. Eu tomo exemplo desta bolha de estrutura. O qual é essencial para o gráfico da partícula que vem para lá. Понякога път често качвам, понякога път се бавя с дни, с седмици. Има моменти, които съм се бавил и с месеци. Но да, имам към 4-500 клипове в YouTube. И горе-долу забавно да си ги правим клипът. Добре, хора! Миса, ето тук да паркирам и да легам да спим, окамилам, защото ми се дреме на глас. Ай, хора. Мус!